Генка Шокирова, давай. Ари, Генки. Ари, Генки. Изкарали? Ай, че искам да снимаш. Брат ми. Дръж. Ари. Карай се на тук. Да, усмивка, бе. Ипа тая хубава, върха снима. Рано, рано, 6. Александре, казах ти да дойдеш, брат. То ги знай. Кой воблер, кой воблер? Кой сега ще го видим? Същия фащача. Оля пафана. Е, заплетах ми се погледи. Двете кручки изкарах, познах я веднага. И Генки Шокирова удари. Побити вито. Оля пафана. Я усмивка, усмивка, усмивка на камерата. Кефа, о, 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 боли. Абе, да намалим, дама ли скоростта? А, я го спри го, спри го. Спри го ще я падим. На празен ход. Та да я махаме ли ние? Ай, гаси, гаси. Гаси. Какво да гаси? Гаси клипа, дай и това. Дай кеп, гаси.